се чува. Здравей! Какво ти? Червената шапчица. Къде си тръгнала? При баба ми да й донеса храна. Да. Нещо едно ще ям, баба. Добре. Къде живее баба ти? Ей, там накрая на горичката. Ти отива от тази пътечка, аз ще отива в тази пътечка. Кой ще отива първи? Добре. Ще изям бабата. Кога ли ще стигна при баба? Кога ли ще дойде червена шапчица? Много съм гладна. Или да. Да, кой е? Аз съм твоята внучка червена шапчица. Бутни вратата, тя ще се отвори. Кой си ти? Ето я къщичката на баба. Бабо! Бабо! Кой е? Скъпата ти внучка червена шапчица. Бутни вратата, тя ще се отвори. Бабо, донесох ти ето виж храна. Защо устата, защо носът ти е толкова голям? Да те мириша по-добре. Очите ти защо са толкова големи? Да те гледам по-добре. Устата ти, защо е толкова голяма? Да ти изя! Изядох си. Ще пукна направо. Чакай да стана да пия вода. Но няма нищо за ловуване. Ще отида при баба да видя дали е добре. Вратата е отворена. Бабо? Дяволът е изял баба. Какъв